Здравейте, Илиан Желязков, квалификация номер 1 за Варна Throwdown 2018 Men's Kilt. Лост 20 кг. Тежест 15. Тежест 15. Топ си баш. 3. Две, но, дай! Трис, броя ги ванка. Четири, пет, пет, шест, седем, 8, добре. 30 секунди изтекаха току-що. Бързай ги тия, между толсто барите почивай. Разтърси ръцете сега хубаво. Ще ти кажа кога да почнеш. 3, 2, 1, давай. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Добре. Една минута изтече току-що. 7. Единичка. 8. Е, това беше. Това е. От тук нататък по едно. Давай бързай на тия, на толсто барите почием. Добре. Имаш много време. Трети кръг работим. Една и 30 минах. Четири. Много добре. Добре, добре, още две. Добре, бачи. Имаш 5 минути. Три кръга затворихме, добре. Добре, момче. Имаш 40 секунди да затвориш 30. 8, те, айде. Давай. Единички само. Точно така. Добре, добре, добре. Точно това ни трябва. Скачи горе пак. Добре, още 3 ме. И 20 секунди, давай. Айде. Дръпни го, дръпни. 7 беше това, Иван. Не, 6 са, да, извиняй. Ай. Пускай с лица, кое. Продължаваме ли? Добре.